Еуфорианци, понеже са ни спряли лайв достъпа от TikTok, ще гледаме томболата на клип. Благодарим на всички участвали. А сега да преминем към томболата. Понеже знаете, че сме готини, сме подготвили нещо интересно за другия уикенд, а именно 10 безплатни гравирани вейпчета с текст по ваш избор. Обаче само трябва да познаете как се казвам, само познаните ще участват в играта. Успех, дръндювци!